Това е нещо, което най-много ме плаши. Тишината. Това е причината, между другото, да съм от хората, които говорят много. Много ме е страх от тишината и не от тишината с идеята за самота, ами от това, че в момента, в който навън е тихо, главата ми става шумно. Това усещане, че не сме достатъчно добри или че не се движим достатъчно бързо със света около нас, е причината за този шум. За този шум в главата, който имаме нон-стоп. Храната и приготвянето на храната е може би първото нещо в живота ми, което съм открила, че спира този шум почти изцяло. Подхода ми към готвенето като цяло спира шума. Най-лесният начин, без много думи, защото на мен принципно ми отнема много думи да обясня на хората какво искам да им разкажа. Всъщност храната ми позволява да им разкажа един много простичък разказ за това какво според мен трябва да бъде храната. Тя трябва да бъде спиране на времето. Защото ние бързаме нон-стоп. Аз не съм фен на това да казваме как преди е било по-добре. Защото доста често напоследък се говори за това как е било по-добре, но ако можем нещо да си вземем от миналото, за мен това е най-полезното. Да забавим топката и да обръщаме повече внимание на всяко нещо, което правим. На това да имаме отношение към нещата, които ни се случват и да им се наслаждаваме малко повече. Правя това, което правя, защото имам невероятен пример в живота си. И това е моята баба, която ми е показала как нещата могат да се случват прекрасно, когато им дадеш нужното време и любов. Откъде тръгва всичко? Много простичко тръгва от къщата на моята баба в Самоков, в полите на Рила, където аз прекарвах моето детство. Това, което ми е най-прясно като спомен, тъй като тя почти е много млада, аз не успях да... Най-пресният ми спомен е у дома в Самоков, лято, топло, отворени с всичките прозорци, влиза слънце вътре и по всички всевъзможни маси, легла, дивани са пръснати огромни кори за ювка, които съхнат. Вкъщи мирише леко влажно на тесто, на готвене, на брашно. Какъв невероятен аромат се носеше навсякъде. Нещо, което до ден днешен е така, ако си затворя очите, сякаш го помирисвам в момента и се връщам обратно. Там в един малък самоковски двор. В детството, в едно време, в което всичко случваше по-бавно. Хубавите неща изискват време и внимание и когато им ги дадеш, те просто не са заменими с нищо друго. Това е нещо, което на всички ни липсва
и трябва за мен да си го върнем, да си го откраднем и да си го напомняме всеки един ден. Чинията. Тя не е просто фон, тя е част от разказа. Ръбът е неравен, вдъхновен е от короната на дърветата в двора на баба ми или най-вече една изключително жилова круша, която растеше в центъра на двора и правеше сянка в най-топлите летни месеци. Всяка една неравност носи усещането за този естествен прочит, който има природата. За това как всяко нещо е перфектно, неперфектно. Глазурата носи топло зелено, като билките, които винаги присъстваха в нейната кухня. Това е моят начин да запазя нещо, което иначе би останало като просто спомен. И може би да му вдъхна нов живот. И да го споделя. Това и аз ти е начин да кажа благодаря на нея. На всичко, което ме е научила, без дори да казва каквото и да било.